opi face какво става, бе. Днес ще играе FIFA 16 благодарение на Булсар. Имам нов аксесуар благодарение на мен. Днес ще играем FIFA 16 драфт. Начало. Първо трябва да изберем формация, с която да играем 4-3-2-1 за България. Да видим сега кой ми е капитана. Мустафи. Всеки път на всяка позиция ми дава да избирам по 5 играча, като вас. Айде, Меси избирам, нападател. Е, какви си тия, бе? То, защото е кореец. А, няма как да избера Роналдо. За сега много добре върви. Ма, ето, виж, добър лош, добър лош. Ще избирам явно от испанската лига. Ето, сега няма го избера, какво като е син. Добре, Крос. Така, следващия. Е, Маркизио. Чопа да не взема Маркизио. Кой друг да взема? Той няма друг. Какъв е то сега? Лаюн. То не го познавам. Ама пък е Team of the Season. Ха! Казах не на Team of the Season. Кой какво ще ми каже? Ето, Годин. Испански отбор. Давид Луис. Вратар. Диего Лопес ми трябва. Дау! Взема то само, защото е най-висок рейтинг. Много ми е слаб отбора. Какъв е? А, Алвес, идеален. Всичко съм предвидил, аз съм куче едно око и всичко предвиждам. Предвиждам. Ето и Серхио Рамос ми дойде. Гая. А, Коста. Коста. Парехо. Давам по-бързо, защото тото трябва. Нямам нападател, ама ще взема Неймар. И ще имам нападател Роналдо, ще слава нападател. Кво ми пука? Кво ме пука? Ди Мария. Ди Мария. Ето ми, Ройс. Бах ти, отбора стана. Само че тъпото е, че не само аз имам яки карти. И другите имат яки карти. Шаки. Е, Шакири. Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. Шакира. Марес. Ма не ме кефиш. Тоже взема, защото 87. И Бензема, кура ми. ПАУ! Направих такъв отбор. Ето го, 188 рейтинг. Ето го и моят отбор, който успях да направя. Аре те вимпа, бе. Какъв си ти, бе? Е, какво? Е, почна! Хайде. Нима! Неймар! Подава на Пиня. Какво стана? Фал за България! Роналдо! Ето, той сега ми освободи Неймар. Подава на Неймар. Е! Що с левия биве, Неймар? Филипе Луис, центрирана. Неймар! Кой е там? Е, какво правиш, бе? Какво правят тия, бе? Що с такива куци, бе? Павеле. Ама ако не падна път... Рите! Е, бах ти! Обещавам, от сега нататък. Ето, Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо. Пуска на топката. То как се спря, бе? И моят защитник, защо? Ах, не. Бах ти бъгавия е тоя. Браво е, Серхио. Глед как минава, бе. Бах ти бъгавото. Епа. И то, защото е синя карта. Браво е, вратар. Бах ти как ми връзва. Ето, взимаше. Неймар. О! Е, какъв съм глупав. По-глупав съм и от глупавите. Много тежък матч. Той ме сцепва от бой. Аре, една нормална атака да направя. Е, какъв е тоя сега паз, бе? Абе, тоя Парехо е много слаб, бе. За какво съм го пуснал? Гая. Браво, момче. Бах ти тъпото, човек. Той тъп ли е вратаря, бе? Какъв? Това беше шанс. Но късмет е с мен, значи ще го бия. Защото Годин се над... Годин надскача всички! Годин бележи! Годин бележи в тази 38-ма минута на матча. Айде за България! Това сега е много тъпо, защото ме сцепи от бой и пада в резултата от корнер. Това е много тъпо. Роналдо! А, Неймар, защо не я удари, бе? Ма аз забрах да ви кажа, бе. Аз нали съм краля на корнерите.
Вие си спомняте. Ето, Дани Парехо. Ето, ааа! Аре, бе. Честия, бе, глупак! Маркисио! Пак ти тъпя! Пак ти тъпака. Добре, че не ми вкара, защото 1-0 за България. Е, ето, пусна Неймар. Тежко, тежко за България. Браво, е, вратарио. Ето го моя Неймар. И той веднага ми го спъва. Веднага ми го спъва. Дай ме жълт картон. Ме не може така. Ме не може така. Е, какъв е тоя пас, бе? Тоя марки... А, фал. Добре. Фрикик, мастър, кикър. Of the world. Кристиано Роналдо. А. Кристиано Роналдо, нали? И от тука. Кристиано Роналдо. Е, греда. Как ще оцеля греда? Роналдо! Е, брат, какво е това, бе? Не мога да печелиш така, човек. Не мога да печелиш така, като целият гредата. Ти си Меси, мога ги навържеш. Да по-добре подай. Да ти подай на Неймар. Извържи го. Е, какво става? Меси, защо минава покрай топката? Не я ли вижда, бе? Меси. Защо биеш, бе? Фейкшот? Нищо. Тони Крос! Удар! Абе, стига, бе, тоя вратар. Моля те, Роналдо. От тук. Роналдо. Ма добре беше. Маркисио. Удар, удар, удар някой! Оооо! Тони Крос бележи за 2-0 в тази 74-та минута. Ми заслужава, човек. Браво, е, шпагат. О, Роналдо. Е, какъв е тоя удар, бе? Аре, удари с десния крак. Нищо. Маркисио! Абе, Неймар, какво правиш на пътя на топката? Неймар застава на пътя на топката за пореден. За първи, но пореден път. О! Неймар! Неймар! О! Неймар! Е, това беше фантастично попадение на Неймар. Покажи се на камерите веднага. Покажи се веднага на камерите. Покажи се, Неймар. Покажи се и кажи, че си най-великият. Най-великият след мен. Чакай, че Роналдо ще вкара един гол. Чакай да му се извиня, защото не играе. Ама какво? Да не си е чупил контролера, да не е ходил да пикае. Е, виж, направо си го разцепих просто. Няма какво. Каквото и да иска, бих. Аре, бързо да го набия това, да рейдж квитне и си ходим. Ай, не има. Охо! Охо! Е, лошо бе, Павеле. Не си вкарвам шансовете и той ще ме бие сега. Защото тебе си. Еми, нищо. Пи ми дъвка. Или му я подай просто. Е, дуспа! Дуспа! А как не е дуспа, бе? Как ще е фал за него, бе? А, мерси, пич. Мерси. Защото видя, че е дуспа и затова. И няма да си извиня, ми е така ще направя. Отида на камерата да ме видиш. Да ме видиш. Защото имаше дуспа и целият свят го видя. Не. Каква грешка. Каква грешка от страна на Христо, но все пак година е на правилното място. Е, глед, този защитник бъгъв. Как изчистих, майко? Дуспа. Аре, Меси! Меси ли беше това, човек? Не беше Меси. Меси беше. Пусни му. Аре, Меси! Пусни я. Кой си ти, бе? Кой е? Ди Мария! Абе, Ди Мария! Аз за какво те пускам тебе, бе? Майко! Бах ти как му върза този шпагат. Как? Не. Тук жестоко му върза с шпагата и с всичко останало и сега ще ми вкара. Ай, на мене ми бързе. Не, какво става? Къде си ми? А, не! Вратар, хващаш, надскачай ги! Е, какво? Е, не, човек! Какво да играя? Бах ти тапака! Какъв е тоя гол сега? Видя ли го? Е, бах ти тапака! Какво прави тоя вратар, бе? Защо си тъп, бе? Е, бах ти тъпия вратар! Аре, скочи! Глей го! Кво се въртиш, бе, тапанар? Не е честно, това е заради такива голове и сега ще падна. Ако падна, просто... Няма да играя FIFA вече. Няма да играя FIFA вече. Няма да играя FIFA вече. Ма гледай сега, защитата ми е много разредена. Кво правиш, бе? Е, бах ти тъпото, човек! Е, пак си вкара както гол! Видя ли какъв смешен гол, бе? Виж го този защитник, бе! Това беше Ди Мария. Гледай, два автогола! Два автогола, е, бах ти тъпата игра! Аз му изпускам толкова положения. Ще го бия там. Аре, Меси. То Меси нищо не става от него, човек. Има време, Христо. Има време, аз ще го бия. Аз съм сигурен, че ще го бия това. Ето, то ме би. Няма. Бах ти тъпата игра. Просто брутално съм недоволен.
Е, бах ти тъпия матч. Много съм недоволен на човек. Те, ела. Сега някакви предливи пакети. Какви си тия сега, какви си тия? Какъв си ти? Какви си тия играчи сега ми даде човек? Ще отворя по един такъв пакет. Един такъв и един такъв. Защото мога ми се падне поне Team of the Season. Поне, поне нещо хубаво се случи в този клип, бе. Толкова хубаво играх и паднах, защото... А! Е, поне да беше The Hair. Нищо, Рейна и той е добър. Сигурно струва 100. Ей, ти лут ли си? Все пак, ако искате да играя още FIFA, давайте палец нагоре. Свободно можете да ме каните в PlayStation. Ето тук, ето горе пише Христо Стефанов, така ми е PlayStation. Благодаря ви много, че гледахте този мал шанс. Защо трябваше да се чака толкова много време да играя FIFA и да не мога да го победя? За да гледате предишния клип, натиснете ей тук. За да се абонирате за канала, натиснете ей тук. И за да си купите тениски, горе.